Скъпи приятели, в този видеоклип ви показвам как да разхлабите клиновия ремък на Renault Trafic, идентичен по конструкция с Opel VIVARO и Nissan PRIMASTAR, за да смените него или компонентите, които се задвижват от него, например алтернатора, сервопомпата или компресора на климатика. Внимание! Този видеоклип е предназначен само за подпомагане и не представлява инструкция. Не нося отговорност за повреди по автомобила или наранявания. Тези превозни средства са оборудвани с обтегач на ремъка, който опъва клиновия ремък. Той се намира в най-ниската точка на ремъка и е много трудно да се достигне отгоре. Поради това дясното предно колело трябва да бъде спуснато. Преди да направите това, разбира се, обезопасете автомобила срещу преобръщане и поставете стойка за крик за безопасност, в случай че крикът откаже. Следващата стъпка е да демонтирате арките на колелата. За да направите това, просто разхлабете винтовете и извадете калника. След това пластмасовият капак трябва да се отстрани. След това отдолу ще се открие клиновидният ремък. Това е обтегачът на ремъка. Той може да се завърти по посока на часовниковата стрелка с помощта на трещотка и съответната гайка, за да се разхлаби ремъкът. Този отвор се намира в горната част на обтегача на ремъка. Тя служи за фиксиране на обтегача на ремъка, когато е завъртян, и за постоянно разхлабване на ремъка. За целта използвам подходящ щуцер, който сега поставям във външния отвор и по-късно трябва да вкарам допълнително. Сега използвам трещотка, удължител за трещотка и подходяща гайка, за да затегна болта и да го завъртя по посока на часовниковата стрелка. Вече можете да видите, че обтегачът на ремъка се движи. Сега въртете, докато може да се вкара допълнително шестостенният ключ и обтегачът на ремъка се фиксира. Сега ремъкът е разхлабен и може да бъде свален. Сега могат да се демонтират или заменят компонентите, които се задвижват от него, или да се смени самият ремък. При повторното монтиране на ремъка се уверете, че той е в пълен контакт с ремъчните шайби и не е усукан. В противен случай това може да доведе до сериозни повреди. За да се опъне отново ремъкът, първо трябва да се завърти малко по посока на часовниковата стрелка, за да се извади щурцовият ключ или каквото и да е друго, което е заседнало в отвора. След това обтегачът на ремъка може бавно да се разхлаби и ремъкът да се затегне. Позиционирах трещотката неудобно и тя удря резервоара за вода на диска. Това трябва да се направи по друг начин. Ако видеото ви е харесало до този момент и сте го намерили за полезно, ще се радвам да получа положителна оценка и абонамент. Сега ремъкът е опънат и сглобяването на автомобила може да започне. За целта първо поставете пластмасовия капак, след това арките на колелата и монтирайте отново колелото. Болтовете на колелото трябва да се затегнат напречно, за да се гарантира, че колелото лежи идеално. Пожелавам ви много успехи и забавление при ремонта, надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако имате някакви въпроси или предложения, напишете ги в коментарите, може би аз или другите зрители ще можем да ви помогнем с вашия проблем. Ще се радвам да получа и оценка, а докато сте тук, моля, оставете ми абонамент, това ще ме направи много щастлив. Ще се видим следващия път, а до тогава, довиждане.